Всеки се блъскаше и се мъчеше да се доближи колкото може повече до голямото място на тържеството. Край самия бряг на реката, царят и царицата, заобиколени от всички знатни търновски семейства, слушаха с набожно сведени чела молитвите на всечестния Божий архиепископ Василий по случай хвърлянето на Светия кръст във водите на Етера. Още рано сутринта няколко млади, снажни хора бяха счупили леда при голямата поляна, която се простираше на юг от града, под гъсто обраслата Света гора. Този слънчев януарски ден на 1200 година, сякаш само челото на Калояна беше забурено от облаци на тежки грижи. Бе започнала нова година на нов век, а от Рим още не идеше никаква вест. Наистина почти всички приготовления за бран бяха вече готови. Комаската конница започваше да се събира, защото узите предпочитаха да се бият само през студеното време, тъй като не можеха да търпят горещините. Един избягал от Визант технитар им беше донесъл чертежа на една нова, грамадна, изкусно построена катапулта. Но какво значеше всичко това, докато Венгрия и останалите големи господарства все още наричаха българите разбойници и узурпатори, незаконно присвоили си чужди земи? Само папата можеше да ги защити, защото в старите книжа на Ватикана все още се пазиха писмата на Бориса до папа Адриан и от тях най-добре можеше да се установят правата на българите да възстановят миналото си велико господарство. Потънал така в тежки мисли, Калоян не забеляза, че Василий му дава знак да се приближи, за да целуне кръста. Чак когато царицата леко го дръпна за коженото рухо, той трепна, сякаш се събуди от сън, и бавно се отправи към сребърния кръст, който блестеше в ръката на старица. Целуна го смирено, отдръпна се и отново се загуби в грижите си. Не беше само безпокойството за папата, което тормозеше мисълта му. И други беди бяха надвиснали като едри буреносни облаци. След като напразно се бе опитвал да победи Иванко с сила, императорът, изплашено засилващия се непокорен българин, го бе покорил с хитрост. С властиви обещания за вечен мир, той го примамил в засада, хвърлил го в тъмница, а някои казваха дори, че Иванко бил убит. Калоян не скърбеше за убийца на брата си, но съжаляваше за храбрия мъж, който можеше да бъде полезен. Сръбският княз се беше отказал от съюза си с България, бе оженил сина си за Евдокия, дъщерята на императора Алексея, и бе минал към Визант. При това Венгрия също така подтикваше Сърбия към бран с българите. Малка надежда имаше още само у Хръса и протостратора Каница. Но кой знаеше дали и те няма да изменят. Ромеец беше Каница. Преди няколко време Иванко бе взел в плен богатия протостратор и му го бе пратил в Търново. Каница поиска да се откупи. Тогава Калоян му предложи да даде 2 кентинарии злато. Каница се съгласи и писа на императора да му изпрати парите. Но в това време Алексей успял да завладее всичките му богатства и отговори, че парите му са по-скъпи от него. Възмутен и огорчен, протостатора даде клетва за вярност Калояно и отиде в просех при зетя си. Сега и двамата обещаваха да му помогнат във борбата с Визант. Освен това и заместникът на Иванко във Филипов град, Иван Спиридонаки, бе почти минал на страната на Калоян, примамен с пари и обещания. Все пак най-голямата, най-тежката грижа оставаше папата. Защото Калоян не се съмняваше в силите и храбростта на войските си, не се боеше и от най-тежката брана. Боеше се само от нетрайността на завзетото, от безбройните тъмни непознати врагове, които всеки миг можеха да се нахвърлят върху него и да оспорят на държавата му правото да живее свободно и законно. Той не бе признат от никого. През целия ден на водици царят остана тъжен и разсеян.
Напразно целгуба се опита с глуми и закачки да разветри лицето му. Дори и вечерта на пира, който се даде в палата, той непрекъснато мълча с неподвижно вперен в далечината взор. Дори и радостният смях на Мария не разпръсна бръчките от челото му. Той се прибра рано в покоите си, като остави гостите сами да довършат веселбата. Не му беше до веселие и забава, а песните и шумният говор на поканените, които от време на време долитаха до него, само правеха бръчките на лицето му да се вкопават още по-дълбоко. Той се съплече и си легна, но не можа да заспи. Железен обръч стегаше главата му, сърцето му биеше тежко и тревожно. Една единствена неизменна мисъл непрестанно дълбаеше челото му. По едно време той скочи и седна на леглото си. Какво щеше да бъде, ако той сам заминеше за Рим? Нима злобните съседни държави щяха да посегнат и на него? Да, да, това беше нова прекрасна мисъл. Той се усмихна полумрак. После чу как целгуба се прибра в стаите си. Под прозореца минаваха една по една тежките кочи на болярските семейства. Конски тропот звучно ехтеше по каменните плочи. Той отново се замисли. Защо да не посегнат и на него? Какво може да ги спре? И камата, и отровата щяха да дойдат на помощ, ако трябваше да се премахне омразният и опасен българин. Не, невъзможно беше. А България нямаше да види мирни дни, докато не получи законно признание. Той тежко въздъхна и затвори очи. Лека по лека дрямка склони умореното му чело. И той видя Асена, млад, хубав и засмян, как иде към него с разгърнати ръце. Калоян го изгледа смаян. След това огромна радост топли сърцето му и той се спусна да прегърне брата си. Но вместо него видя пред себе си Мария с дълги разплетени коси и искрящ венец на главата. Марио, попита той цял разтреперан, кога си дойде? Защо не беше тази сутрин на празненството? Той лови за ръката и тръгна с нея през някаква широка морава, накитена с едри благоуханни цветя. Все не му се вярваше, че Мария е тук, при него, и силно стискаше ръката й, за да не я загуби отново. Внезапно остра болка прониза сърцето му. Смътно през съзнанието му мина мисълта, че това е само сън. Неизказана тревога притисна гърдите му, той почна да се мята в леглото си и да вика. Изведнъж той отвори очи и видя пред себе си лицето на своя верен войскар Манас. Господарю, господарю, викаше той наведен над него, пристигнал е пратеник от папата. Царят скочи и го изгледа като безумен. И това ли беше сън? Той се огледа наоколо. След това още полусънен започна да се облича. От изненада и вълнение гърлото му се беше стиснало и той не можеше да проговори ни дума. Радостта сякаш пресече ръцете и нозете му. Пратеник от папата. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, чудотворецо! Най-после. В това време смаяната стража водеше към палата трима чужденци. Великият примикюр ги посрещна при входа, поздрави ги с дълбоки поклони и ги поведе. Пратениците изкачиха стълбите и се намериха в едно предверие, осветено от треперливата светлина на няколко порини. След това ги въведоха в някаква обширна зала с мраморен пот и големи стенописи. Беше студено и уморените пътници нетърпеливо се разхождаха от стена до стена, като потриваха в кученелите си пръсти. Все пак, те бяха изненадани от обстановката, защото очакваха да видят, че узурпаторът Йоаницус живее в някаква планинска колиба, сяда по земята върху кожи от диви животни и сам си прислужва във всичко. Изведнъж вратата се отвори, пред тях се яви един висок мъж с сиви очи и кестеняви, леко посребрени кадрици, които се виеха около ушите. Умният му изпитателен взор ги прониза като кинжал и те сведоха за миг като зашеметени
очите си надолу. Той се доближи и любезно й протегна ръка, като заговори на гръцки. Поздрави ги, въздаде хвалебствие към светия отец Инокентий и ги помоли да го последват в работната му. Те очакваха да видят един обезумял от радост човек, а видяха само един владетел, който със спокойно достоинство приемаше неизказано високата чест да получи саморъчно писмо от всесилния папа. В огнището гореше буен огън. Тримата мъже седнаха близо до него и впериха мълчаливо взор българския цар, както се наричаше той. Най-напред се поздравете, благородни гости. Аз заръчах да ви донеса топло вино и нещо да подкрепите силите си. Изглежда, че и тримата разбирате гръцки. Мога ли да попитам сега за имената ви? Тримата се спогледаха. Чудно! Този човек не умираше от нетърпение да прочете папското послание. Един от тях стана. Беше нисък, пълничък монах с живи сини очички и кръгло червено лице. Той се поклони и каза: Аз съм архипрезвитер Доминик от Бриндизи, изпратен като папски нунци от негово светейшество Иноченцо III до благородния мъж Йоницийус. Гръцки знам само аз, защото съм румеец. Този е отец Бернардо от Ферара, а този е капеланът Франческо от Палермо. Нунцият извади от вътрешния джоб на расото си един пергаментов свитък и като го целуна, поклони се и го подаде на Ивайца. Царят също се поклони и прие посланието. Челото му бе леко навъсено. Не му харесваше това, гдето нунцият го наричаше само благороден мъж и гдето Доминик от Бриндизе беше румеец. Той бързо разчупи апостолическия печат и като разгъна тънкия пергамент, се приближи до трисвещника на масата. В това време столници внесоха топли питиета и ястия, а докато пътниците подкрепиха силите си, изгончи се бяха пръснали из целия град да съобщат невероятната вест на всички велики боляри и да ги свикат на синклит. Наскоро след това един след друг почнаха да прииждат към палата. Княз Белота, деспот Борил, деспот Слав, кумаските войводи Коча и Манастър, архиепископ Василий, презвитер Константин и останалите знатни мъже. Те влязоха с радостни възклицания и сякаш не вярваха на очите си. Княз Белота прегърна царя и го целуна просълзен. Дойдоха и сестрите на Калояна с мъжете си. Най-после се яви Целгуба, очудена и поразена. Пратениците се бяха нахранили и се грееха на огъня. Тогава царят им предложи да отидат да се починат и сам ги изпрати до стаите. Архипрезвитър Доминик му беше заобщил устното послание на папата. Като се върна в работната, презвитър Константин и Сеслав се спуснаха към него и го отрупаха с въпроси. Лицата на всички горяха, очите възторжено лъщяха. Калян се озърни и попита: Къде е престол наследникът? Не му е съобщен, каза някой. Веднага да се извика княз Йоан, запляда царят. Той не е вече толкова малък и от сега нататък трябва да присъства на всички синклити. Юношата пристигна, хвърли се на врата на чичо си и му пошътна. Това беше най-голямото желание на баща ми. Най-сетне Иваница разгърна листа и почна да чете, като им го превеждаше така, както му го беше превел папският нунци. Инокентий III пишеше, че до слуха му стигнала веста, как благородният мъж Йоницийус питае всиновна любов и набожност към римската църква и иска да влезе в нея. Той изказва готовност да изпрати в България и свой по-висш легат, ако Йоницийус покаже по-ясно своята преданост към римската църква. Всички наскачаха и почнаха да говорят едновременно, като се смееха и радостно ръкомахаха. Само лицето на царя беше спокойно и безстрастно. Той бързо пресмяташе и разсъждаваше. След първата бурна радост, избликато чувство отстъпваше място на трезвата мисъл. Аз смятам, че най-добре ще бъде още едната неделя да изпратим нунция обратно с отговор до папата, че приемаме условията, каза боляр Саца.
Калоян поклати глава и нищо не отговори. Трябва да се бърза, докато венгрите не развалят всичко, се обади пресвитер Константин. За инат на румеите, извика деспот Слав. Трябва веднага да се чиним отговора, каза бавно и развълнувано се Слав. Този миг ще остане паметен за народа. И всички впериха взор царя. Няма защо да се бърза, каза полека той. Нека най-напред добре обсъдим и преценим, а после да вземем решение. Преди всичко, аз нямам много вяра в този румеец от Бриндизи. Може всичко да е само някаква примка от страна на гърците. После, условията на папата не са още най-добрите, които може да ни предложи. Освен това, не трябва да показвам, че ние сме чакали единствено него. Търпение, братя мои. Търпение и спокойствие. Най-важното е да се обмисля спокойно и за нищо да не се прибърза. Откъде да знаете каква цел гони папата с това писмо? Нека проникнем по-дълбоко в работата. Нека не се улавяме за първата въдица. Който веднага се съгласява, малко получава. Недоволство насити въздуха. Но никой не посмя да възрази. Само се Слав се опита да му противоречи. Толкова време да чакаме и сега... Аз не те разбирам, царю, каза той кротко. Ще разбереш се, Славе, ще разбереш. И Калоян странно се усмихна. Тази вечер младият Йоан получи втория си урок по мъдро царуване. Нунцият остана в Търново. Не само за два дена, две недели или два месеца. Доминик от Бриндизи остана в Търново цели две години. Като ги плашеше с папата, чието благоволение вече смяташе за осигурено, Калоян искаше да накара румеите да преклонят глава и да признаят за законна властта му. Освен това, искаше да чуе и техните условия. На каква цена биха го признали? Но когато румеите убиха вероломно Иванко, примамиха Сърбия на своя страна и подбудиха волинския княз Роман да нападне куманските му съюзници в Молдава, Калоян разбра, че не може вече да се задоволява с веки нападения и грабежи, с дразнене и бавно разоряване на Византия. Ромеите заслужаваха един добър урок, който завинаги да им отнеме желанието да му правят такива плитки измами. Най-сетне те трябваше да разберат с колко си имат работа. Той накара Хръс и Камица да залъжат императорските войски с дръзки нападения из Македония и да ги отдалечат с изкусна бран чак към Епирските и Елатските планини. И внезапно, неочаквано от никого, връхлета като хала връз могъщата родопска крепост Констанца, превзея и ясрина до основи. А след това, още по-неочаквано, настъпи към Черноморието. Като страхотни чудовища преминаха огромните му обсадни машини през равнините на Мизия и се спряха пред яките стени на Варна. След падането на Констанца, ромеите най-малко очакваха да ги нападне при древни Одесос. Обезумели от страх, те се скриха зад крепостните стени и с отчаяна съпротива се опитаха да спрат страшното нападение. Но Калоян накара да дотъркалят при стените нова огромна обсадна машина на колела, невиждана и нечувана. Тя беше висока колкото самите бойници, а широка колкото изкупа пред стените. Цяла подвижна четиристенна крепост. И тя послужи като мост над рова и като стълба до върха на градските стени. Ужасени, ромеите се мъчиха с вряла вода, камъни и дъжд от стрели да прогонят смелите мъже, които се катериха като котки по стълбите към назъбените ръбове на четвъртите кули. Целият град тръпнеше от грозната съдба, която го очакваше. Беше Велики четвъртък. Топлият мартински вятър кротко галеше бронзовите лица на браниците, а вечер облъхваше с морски хлад морните им чела. Целият въздух трептеше от тръбни звуци и ек на барабани. На 500 стъпки от крепостта Калоян наблюдаваше битката.
Високото му недряло тяло бе облечено в дълга до коленете ризница от ситно сплетени халки. Вляво от коня стоеше неговият щитоносец. Вдясно бе младият княз Йоан. Големите му тъмни очи бяха забавлени от сълзи. Великден е, Чичо, боя се. Нека не сърди Бога. Но Калоян не отвърна нищо. Само вдигна наличника си и изгледа сурово своя братанец. Чичо, Чичо, грях е на този ден да се пролива кръв. Днес е ден за покаяние и молитва. Дълбока гънка сви челото на царя. Той въздъхна и каза: Млад си още, Асене, и меко е още сърцето ти. Сякаш в жилите ти не тече кръвта на нашия род. В битката няма милост и състрадание. Имаше ли милост, Василий, когато ослепи войниците на цар Самуил? За техните очи отмъщавам аз. Йоан поклати глава и сведе взор. Господи, Господи, прости ни, шъпнеха устните му. И някаква безкрайна унищожаваща скръб потискаше младото му сърце. Защо трябваше в този хубав слънчев Божий ден да се пролива кръв, да се подпаля омраза? Нима нямаше други средства, други възможности, за да се сломи един враг? Нима любовта, милостта нямаше по-лесно да отключат яките порти, да стринат мощните бойници? На третия ден на Велика събота Варна падна в ръцете на българите. Калоян заповяда да хвърлят мъртвите ромеи в крепостния ров и да ги засипят с пръст. Срина стените до основи и разруши града. За урок и за пример, каза той. Нека всеки ромейски град знае от сега нататък какво го очаква, ако не се почини с добро. Нека помнят Калояна Ромеубиеца. Жестока, безмилостна усмивка сгърчи лицето му. Напразни бяха молбите на Йоана Сена. От корен ще го изчисти това нечистиво племе, се закамваше царят. 150 години то вероломно владя нашите земи. Сега дойде ред да изкупува прегрешенията си. Но вечерта, когато коленичи пред малката си походна икона на Свети Димитър, сякаш мечът на чудотвореца блесна по-ярко от всеки друг път по мрака на шатрата, сред димящия мрачен пламък на борените. И страшният цар изтръпна, сякаш пред знамение. Наближаваше празникът на солнския чудотворец. Боляри, клирици, бойводи, крепостни себри напущаха курите, манастирите, крепостите, градовете и стаците си и в дълги върболици на коне и кочи или пеш се отправяха към престолния град, за да присъстват на голямото тържество. Постите на чудотвореца почваха още 26 дни преди Димитров ден, а службите и химните начеваха 5 дни по-рано. Затова винаги през месец октомври стените на Търново смъка побираха хилядите гости, дошли от цялото Загоре, от Лисечко краище, от Долна земя, от Крънската и от Кармунската хора, за да се поклонят при чудотворния свят образ. От царския палат до най-сиромашката катуна всички бяха пламнали от трескаво нетърпение. Девойки бързаха да ушият за панаира най-хубавите си руби, да извезат най-пъстрите си кърпи. Младите момци си купуваха нови рунтари гугли, цървули и скараманги. Войскарите си поръчваха оръжие в самоковите поетъра. А в целия град се разливаше душна и опияняваща остра миризма на младо кипящо вино. На празника на солнския чудотворец народът разгръщаше на широко сърцето си на волното опиянение да живее и да се радва. Сякаш никой друг в славния престорен град не изпитваше тъй силно този нездържан купнеж за радост и безумна забрава, както младият княз Йоан. Със светнали очи той следеше от прозореца на кулата си при трапезица гъстите тълпи, които пълнеха улици и площади, блъскаха се по мостовете, напираха при градските порти. След това до късна нощ той оставаше буден и слушаше смътния шум на безпокойния град, далечния ек на песни и звуци от гусли лютни,
вълните провиквания на закъснели страници. И всяка нова песен, всеки нов вик, го караше да изкръпва и униво да опорва глава. Така му се искаше да излезе, да се смеси, да потъне в тази радостна тълпа, за миг да забрави себе си и всичките си високи задължения. Затова, когато на утрото, което предшестваше великия празник, Йоан отново видя оная шумна навалица да нахлува с весел глъч из всички търновски улици, не можа да издържи и без да слуша мъмренията на майка си, повика брата си Александър и двамата младежи съвсем сами, без охрана, излязоха да се разходят из гъмжащия град. Като минаха край кулата на великия боляр Сеслав, те повикаха и младия Добромир, по-големия син на протовестиара. Тримата момци, Александър, висок и сух, невероятно рус и бял сред двамата си тъмнокоси и тъмноки другари, весело се спуснаха по пътеката, която водеше към реката. Скоро те се смесиха с навалицата, която се трупаше по тесните улички. Хубостта на Йоана биеше на очи и търновци, още преди да познаят княза, се взираха очаровани в стройния на пет момък. После радостно смайване се разливаше по лицата им и с оживени възклицания те заграждаха и приветстваха младите хора. Те отвръщаха смутени и зачервени, след това забързваха и изчезваха в тълпата. Ако Чичо узнае, че ще се сърди, пошъпна Александър. Ах, все едно, аз не се боя от неговите сърдни, каза усмихнат Йоан и предложи да отидат към оръжениците. Минаха моста и завиха нагоре към подножието на Царевецката твърдина. Пазарната улица бе препълнена с хора. Всички дюкянчета гъмжаха от купувачи. Като познаха царските люде, всички се стъписаха и сториха място на гнезете. Глух шепот от възхищение се надигна и развя наоколо. Оръженикът Недялко се затече към високите посетители, с дълбоки поклони ги въведе в дюкянчето си и започна да хвали стоката си. Погазим тежки ковани щитове с медни украшения, копия с зелени върхове, бронзови рогове, посребрени юзди, малки двоостри секири. Йоан се избра един кръгъл железен шлем, Александър – копие, а Добромир – бодове за чизи. Технитарят ги проводи до улицата с високи славословения. След това те влязоха в майстор Драгомъж. Древнишкият кут златар се разсипа да отваря съндъчета, облечени в скъпа кожа, и да им показва всичките си съкровища. Князете избраха кръст от ковано сребро за майка си, бисерен пръстен за царица Целгуба и тънка златна веришка за малката си братовчетка Мария. Добромир дълго гледа едни гранатени обици, не посмя да ги вземе. За майка ти ли са? Попита Йоан, след това изведнъж ниско му пошепна. Ако парите не ти достигат, с колко да ти услуша? Добромир се изчерви и не отговори нищо. Князете го изгледаха и тихо се усмихнаха. Знаеха, че младият им приятел на драго сърце би ги подарил на Белотовата дъщеря, но не смееше. В това време се бе събрала огромна навалица, която чакаше с нетърпение да види Асеновите синове. Момчетата с мъка се изтръгнаха от възторга на тълпата и побързаха да се спасят в тихия покой на една малка странична уличка. Тръгнаха надолу из махалата, в която живееха по-заможните търговци, технитари и държавни служители. Къщите сякаш бяха съвсем празни, като че целият град се бе събрал само из многолюдните пазарни улици. Тук-таме, само по някоя любопитна глава, бързо надникваше от някое прозорче и пак така бързо изчезваше. Няколко деца играеха в праха с едно рошево куче. Нощес, нали ще дойдете на службата? Попита Добромир. Разбира се, каза Йоан. И Чичо ще бъде също. Внезапно той млъкна и се услуша. Дигна глава нагоре. От един широк чардак се лееше хубав, сочен женски глас. Сиви мои гълъби, где сте вие летяли? По царюви двори, що ви цар работи? Момците се спряха и заслушаха прекласнати. Чистият порив на свеж девичи глас проникваше като топла омая в младите им сърца. Бе излязъл от коля цар с войници на поле. Поприще ги гонеше, хранен кон яздеше. Дълго копие въртеше, медни щити ломеше.
Александър понече да тръгне, но Йоан го спря. Черните му очи горяха в стържен пламенен купнеж. Ех, че молец си ти! Чакай, рече. Но кой може да има такъв хубав глас? Не е ли тази къщата, където живее Агнеса Бургунката? Да, каза Добромир. Но откакто Бургунката овдовя, при нея живее семейството на Ватах Андрея. Жена му е сестра на покойния. Те се преселиха от Дръста. Ватахът има много хубава дъщеря. В този миг гласът спря да пее и се чу някакъв бистър болен смях. Едно преддивно лице се показа сред саксиите с цветята. Девахата хвърли бърз, усмихнат поглед към тримата непознати и изведнъж по лицето й трепна оплаха. «Добър ден, Ано!» каза весело Добромир. «Прощавай, бяхме се заслушали песента ти!» Девойката не можеше да откъсне взор от Йоана. Сякаш не вярваше на очите си, че хубавият княз стои пред портите на дома й. Той се усмихна. «Защо не продължиш песента? Много ни хареса гласът ти!» Девойката се смути и бързо се скри в къщи. Няколко души се подадоха от края на уличката. Александър дръпна брата си и тримата момци се удалечиха. През нощта всички търновски черкви блестяха в хилядите трепети на бощениците. Там се моляха тие, които не бяха успели да се вредят около Свети Димитър. Гъсти тъмни навалици се трупаха около черквата на Чудотвореца и чакаха да видят тържественото шествие. Най-после светлите пламъци на борените очертаха пъти на шествието, което със смъка си пробиваше път между две крила развълнуван народ. Начело вървеше архиепископ Василий с целия си клир. Всички епископи, протопопове, екзархи, игумени и монаси от страни, на които пристъпваха певци и факленосци. После следваха великите и мали боляри със семействата си, видни държавни люде, богати търговци, множество чужденци, дошли от набожност или любопитство. Към края на шествието вървеше Ватах Андрея с жена си, дъщеря си и бургунката. Ана пристъпваше чинно с бущеница в ръка и наведена глава. Черквата на Свети Димитър едва побра клира и боголюбивите велможи. Останалите се наредиха пред тълпата, която се притискаше навън около черквата по тесния площад, чак до реката и подножието на стените на трапезица. Изведнъж долетя конник и тълпата се разлюля от горещо любопитство. От към моста се зададоха плъмтящи борини. Царското семейство идеше пеш за нощната служба. Една девойка държи благочестиво вощеницата си, но ръката й трепери. Малкото златно пламъче се люлее неспокойно в мрака. Смъка тя се промъква напред и застава на предната редица. Маги я дърпа за рубата и в шушне. «Ано, какво правиш? Ще ти подпалят кърпата!» «Боже Господи, с това момиче! Все всичко да види!» Минава царят с Целгуба и Елена. Стъпките им са бавни и тържествени. Челата им са сведени надолу. В ръцете си държат бущеници. Народът коленичи. Следват Калояновите сестри с мъжете си и синовете си Борил, Слав и Стрес. Ана едва забележимо вдига очи и Стрес по любопитство търси стройната осанка на княз Йоана. Но князът минава с благочестиво наведени клепки. Стъпките му са равни и спокойни. Червената му туника ярко аленее сред светлините на борените. Той отминава. Царствен, недостъпен. Ана въздъхва дълбоко и замайваща печал нахлува в младото й сърце. Тъй весело, тъй безгрижно до вчера. Сълзи бликват от очите, укори загризват душата й. Безумница! Как бе дръзнала тя да отдаде всичките си мисли на гордия светъл княз? Как бе посмела да остави сърцето си на опиянението на толкова невъзможни надежди? Безумница! Но тя знае, никога вече радостна, волна песен няма да бликне от румените устни. Никога безгрижен смях няма да възкликува по снежните ланите.
и смутената й душа в безнадежна гордост скърби, че се родила в такъв малък скромен дом. На следния ден архиепископът с целия клир отново служи молебен. Отново царското семейство мина сред нестихващите радостни възклицания на тълпата. Този път в кочи, заградени от конници. Отново всички черкви забиха в ликуващи призиви. Последните топли слънчеви лъчи щедро обливаха празничния ден. Но Ана не пожела да отиде на празненството. С отпуснати ръце и неподвижен взор, тя седеше посърнала и безмълвна на миндерчето в стаичката си и не искаше нито да излезе, нито да потърси другарките си. Напразно майка я отдумваше, обикаляше безпокойно край нея и я разпитваше. Девойката мълчеше. Не й се излизаше никъде. Каква полза? Където и да отиде, тя знаеше, че няма да може да види княза, да чуе отново чудния му глас, да изпита чара на тъмния му взор. Ами защо заляга толкова да си шиеш новата руба? Продължаваше да я пита майка. Толкова я искаше, толкова и се радваше. От кога чакаше този ден, за да облечеш? Защо? Чудно момиче, какво му стане изведнъж? През света владичици, ти, свети Димитре, свети Кузмане и Дамяне, някоя пламенница го е разкършила. Утре ще извика баячката Каля. А сега дай един червен конец, отивам да накъсам босилек. Да те поръсе. Не дей, мамо, нищо ми няма. Едва след обед тя склони да излезе с другарките си на сбора при Света гора. Целият град беше излязъл вън на простор да се повесели далеч от тесните тъмни улички на крепостния град. Празнично облечени хора са засмени лица, се блъскаха край панелирските бараки и разглеждаха стоката, донесена от всички краища на България и далечните чуждоземни пазари. Само веднъж годината търновци виждаха толкова много, толкова скъпи и толкова разнообразни неща на едно място. Ани и другарките й се промъкваха от барака на барака и гледаха с жадни очи хубавите работи, които търговците с високи викове се мъчиха да нахвалят. Какво нямаше там? Скъпи византийски аксамити, купринени кърпи, египетски платове, златни, сребърни конци от Генуа, червени кожи, венециански сапуни, лаванда, мускус. Зад бараките, поблизо до града, се тълпяха чарди от свине, овце, коне, кози. Там се продаваше също месо от птици и дивеч, риба, ябълки, орехи, сушени плодове. Всеки можеше да си купи това, което му е било на сърце цяла година. Виковете на продавачите се смесваха с глухите думкани на тъпаните, с високия писклив призив на гайдите, с крясъците на проповедници и фокусници. Под едно дърво се тълпеше голяма навалица около един богомил странник, който заклинаше людите да не се увличат в бесовски изкушения. Недалеч от него билярд целебник продаваше сухи жаби, човешки черепи и кости, вълчи сърца и прах от змийски кожи. Малко по-нататък двама едри борци събираха около себе си купове любопитни. И цялата тази пъстра тълпа от граждани, войскари, селяни, монаси, проповедници, скитници се блъскаше с гръмки смехове, остри викове, крамоли, песни. С накривени до ухото ниски, спластени гугли и блеснали от вино очи, момците се суетяха около девойките, които задъхани с пламнали лица, прехванати под ръка на дълги редици, разнасяха насам-натам ярките весели петна на своите зелени, сини, жълти и червени руби. Някои от тях се залутваха из гората да търсят звездел за късмет. Много семейства си бяха послали на пожълтелите есенни ливади и лакомо ядяха. Долу край реката се виеше лудо хоро. Ана и другарката й се опътиха към него. Какво ти е? Защо не пееш? Защо не се смееш? Питаха загрижено девойките. Хубавото момиче не отговаряше. Само леко поклащаше глава. Отбягваше възхитените погледи на момците. Вървеше с тъжно оборено чело. За какво и беше тази хубава янтар от цветна руба, тази хубава алена кърпа? Когато ги носеше вече без радост.
Някъде далече се зачуха радостни викове, които скоро се преляха в дълго непрестанно ликуване. Цялата тълпа се раздвижи, залюля, почна да се струпва към реката. Царски люде! Царски люде! Се чуваха викове. Ана побеля цяла. Някаква сладка умория закова на мястото. Буйни вълни топла кръв заляха главата й. Далечината се показаха няколко конници. Най-напред яздаше някакъв момък с огнено цветна туника. Ана го позна веднага. И първото й движение бе да избяга, да се скрие някъде. Но някаква чудна сила я държеше покорна и неподвижна. Князът бавно наближаваше. Кожата на тъмнозлатистия кон блестеше като коприна под косите лъчи на слънцето. От десната му страна на бял кон яздаше княз Александър, облечен в кълъбова туника, от лявата младият боляр Добромир. Около Яновата талия се виеше тънка верига от сребърни халки. Под шапката му се подаваха лъскави тъмни кадри. Очите му безпирно се местеха из тълпата, сякаш дираха някого. Изведнъж лицето му светна. Беше видял. Да, тя беше същата. 100 пъти по-хубава в тази светла руба, с този ален мерджан на бялата шия. Кестенявите очи тихо блестяха сред златната мъгла на дългите руси клетки. Сури кадри надничаха подвезената кърпа, бузите й горяха като трендафили. И тя го гледаше, сякаш омагьосана. Ана разбра купнежа и скрития въпрос в искрометния му взор, разбра, че заради нея тъй радостно блестят черните му като въглени очи. И вълна от безумно щастие отдави душата й. Замайващия шум и празните забави на панира внезапно се превърнаха в райска песен, в свято тайнство. Глухото дънкане на тъпана оттекна с радост сърцето й. Какво от това, че тя беше бедна и проста девойка? Какво от това, че той беше от царски род, далечен и непостижим? Те се обичаха. По белелото небе се изряза тънък и неуловим бледният сребърен полукръг на месеца. От реката лъхна свежест. Гръмкият шум на панаира почна бавно да утихва. Лек ветрец развя пъстрите кърпи на жените, наду платната на бараките като лади, дигна по друма вихрушка от прах и сухи червени листа. Тълпата се развълнува като море и се стече на потоци към градските порти. Празникът на солнския чудотворец се свършваше. И всеки се мъчеше да отнесе със себе си в душните крепостни стени нещо от свежия лъх на ливадите и гората, дивото ухание на окосено сено и полски цветя, тихата сънна песен на щурците.